Предвижда се моята нова вира. Днеска в Brawl Stars играме само с Нита. Како в моя сериал, днеска е пара два. Само с Нита играме така два. Идеме сега. Play. Идеме сега play. Ще видим колко ги има, ще поверим с Нита. Идеме сега боксеви да унищиме. Играме с Би, която е много яка. Така да. Идеме вака. Идеме да го скършим овой бокс. Идеме в овой бокс. Оп! Така. Ова Фели. Не знам дали ще можем да убием. Качи 4. Така да. Готов съм. Окей. Okay. Изпълна би. А мога би, мислям да ке е нуб. Така да. Браво би. Мислям да ке не е нуб. Така да. Идеме сега да. Да убиваме. Ушел дом. То е много добро. Ставим едните емоджи. Идеме вака. Браво, победи. Идеме сега. Браво. Още 9 трофеи. Добив пълно. Още малко мегабокс. Няма да го отравам. Отварям, ке го чувам за видео. Така да. Идеме сега плей. Ти колко или по тоя едния, по овие две. Вака. Да го напълнем 3 и да убием. Така да, идем с това тука. О, не! Нямам да ме кинем. Ги играваш така на сега. Колд. О, не трябва да съм. Трябва да съм вака. Трябва да го пресвам вака телефонът. О, ще закачи. Едно. Да не се чуе малко. Ай, ме вака ми да го убие малко тука. Тап, и ова тука. Колко PowerPoint имаме. Вау, шоу дам. Колко лесно. Да победи нова рунда 100%. Ова има 15. 15. И аз имам. Тап, аз любите двете. Беше тоа за ово видео, се надевам дека уживате. Ако уживате, ставите лайк, шер, субскрайб, а ние се видиме во следното видео. Чао!